Здравейчи, които му гледате, здравейте билки, табелки, аз съм Яке55, днеска ще направим туториал, че как да спавните Ender Dragon. Включвате си Майнкрафта, имате сингъл плеер, създавате си свят. Аз ще окръстя туториал. Game Mode трябва да е на креатив, после влизате на More World Options. World Type, Customize, Presets и тук, където ви пише 2, просто трябва вече така трябва да стане, да напишете на двойката. Натискате Use Presets, Dome и All Cheese трябва да ви е на пардон и създават света. След това, като го съдите, пишете GIF, името на аккаунта ви, моя Яке55, Minecraft, двоеточие, команд, долна черта, блок и ето го блока, поставяте го някъде. Като кликнете върху него, ви излиза две полета в ето това горното. Пишете наклонена черта. Ender Dragon. Натискате дом и след това си вземате ръчка или бутонче. Аз ще си взема ръчка. След като натискате, самия дракон ви се спава. Ами това беше в днешния туториал, че надявам се да съм помогнал, който е искал да си го спавне или друго. Ако ви е харесал какво правя, шибнете един лайк и до скоро, чао!